малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Мъглив ден. Днес Пепа и Джордж отиват на детската площадка. Да отидем ли с колата? Не, да се разходим. Вижте, ето там е площадката. Площадката е доста близо. Ха-ха! Добре, да повървим. Насам всички. Отиваме на детската площадка. Отиваме на детската площадка. О! Къде изчезна небето? Не се тревожи, Пепа. Това е мъгла. Какво е мъгла? Мъглата е облак, който е над земята, вместо в небето. Мъглата е доста гъста. Нищо не виждам. Може би трябва да се приберем. Да, ще отидем на детската площадка друг ден. Мъглата е твърде гъста, за да намерят площадката. И Пепа и Джордж трябва да се върнат у дома. Така, накъде е домът ни? Загубихме ли се, татко прасенце? Хо-хо! Не се тревожи! Знам точно къде сме. Насам! Ух! Кой сложи това дърво там? Татко прасенце се блъсна в дърво. Добре ли си, татко прасенце? Да, добре съм. Насам! Татко прасенце, знаеш ли къде отиваш? Разбира се, че знам. Не мисля, че някога ще намерим къщата си. Хо-хо-хо-хо-хо! Сигурен съм, че ще намерим, Пепа. Все пак сме в градината ни. О, това са патиците. Здравейте, госпожо Патица. Да не загубихте езерото си. И ние се загубихме. Не сме се загубили. Знам точно къде сме. До скоро, патици, да си намерите езерото. О! Татко прасенце откри езерото на патиците. Извади късмет. Да, какъв късмет само. Татко, госпожа Патица ти благодари. Няма за какво, госпожо. Сега, да намерим нашата къща. Сигурен съм, че е насам. Ехо! Чухте ли нещо? Да, мисля, че чух някой да казва. Ехо! Това е мама зайче с Ребека и Ричард. Здравей, Пепа. Загубихме се. Здравей, Ребека. Ние също се загубихме. Искахме да отидем на детската площадка. Ние също. Но е твърде мъгливо да ходим там. Елате всички, да се приберем, докато има още мъгла. Татко прасенце, знаеш ли къде отиваш? Разбира се, че знам. Насам! Да, татко прасенце! Аха! Намерих нашето хълмче. Скоро ще си бъдем у дома. Ура! Къщата ни трябва да е точно тук. Оу! Татко прасенце е намерил стълба. Странно. Ние нямаме стълба в градината. Аха! Виждаш ли къде сме, татко прасенце? Разбира се. Хо-хо-хо-хо. Татко, къде сме? Защо не погледнеш? Добре. Еха! Еха! Отново виждам всичко! Мъглата изчезва. Ние сме на площадката! Ура! Юху! Ние сме на площадката! Ние сме на площадката! Юху! Люка! Люка! Татко! Мамо! Ние сме на площадката! Имате късмет, но мислех, че търсим пътя към дома. Аз също. Може би все пак се загубихме малко. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Локализация Графити Студио.